Две свещи с уж еднакъв проблем, тунелиране, но всъщност са по съвсем различна причина. Тази голямата, абсолютно причината е ясна. Това е недостатъчно широкият фитил. Това е с доста голям диаметър, повече от 10 см, вижда се ясно. Ето ги и слоевете, които е дълбал фитила и се е опитвал да разтопи, но не е успял, затова и продължава да тунелира. Тоест тук трябва да се сложат най-добре два фитила или пък един още по-голям дървен, ако решим да е един и държа. Малката положението е съвсем различно. Тя е с абсолютно достатъчен фитил. Това е гарантирано, защото диаметър е малък, знае се какъв трябва да е фитила. Това не е тестова свещ, но тя е стояла на течение. Ето тук има и следи, най-вероятно или под климатик, или на терасата на двора. Палена е по-малко за набързо и съответно тунелирането. Тя се опитва ето тук да разтопи, може би на следващо палене, ако държим по-дълго, ще разтопи, но тунелирането се е получило това на малко и на бързо палене и течението, на което е била изложена. Ако искате да знаете още за вашите свещи и как да ги правите все по-хубави, курсът по изработка на свещи на 12 септември е за вас. А ако не сте сигурни, напишете ми курс в коментарите и ще ви изпратя цялата програма.